Здравейте и ви благодаря, че следвате групата. Радвам се, че вчера успях да ви покажа как търгувам, но въпросът тук не е да ви покажа как търгувам, а да се научим. Затова днес ще покрием някои основни правила. Първото правило е не търгуваме на волатилни събития. Какво означава това? Означава, че събития, които са 3 звезди, 3 бикчета, ще ви покажа къде да ги гледате след малко, са събития, които пораждат големи движения на пазара и вероятността да оцелите движение по време на събитие или около 40 минути след него е склонна към това да ударите нулата на рулетката. Много е малка и е хазарт. Няма смисъл от това. За икономически календар използвам investing.com. Ще сложа филтър и ще сложа линк в описанието на групата за филтри, за да избера високоволатилните събития. Избирам трите бикчета и се връщам. А за време избирам Истанбул, защото сме в един и същи часови диапазон. И виждам, че днес в 16:45 имам волатилни събития, ще ги избегна. Второто правило е гледаме дневната свещ след отварянето на пазара в азиатската сесия. Нека ви покажа какво имам предвид. Отивам, например, на злато. В момента съм на 15 минути. Отивам на дневна свещ. Зумвам и виждам, че днешната дневна свещ е с по-високо ниво от най-високото от вчера. Това означава, че институциите, фондовете, банките са оставили поръчки тук. Ще го чакам да се върне, но ми показва, че посоката за деня е нагоре по този начин. Тези, които вчера ми зададаха въпроса, какво е марджин, какво е фри марджин. Марджин е сумата, която използвам от цялата ми сума. Ето в тази картинка горе, виждате, че е 12 евро и 61 цента, т.е. съм използвал около 7 нещо процента от цялата ми сума. А free margin са пари, които мога да доизползвам в допълнителни позиции или други инструменти. Горе ми е баланса, това е колко имам, а equity-то е колко ще имам, ако затворя в този момент, в който виждате снимката, позицията. Нека спрем с тези базови правила и над тях ще надграждаме. А ако не сте казали на някой или мислите, че на някой може да му е полезно, нека се присъедини към групата. Безплатно е. Другото ще го напиша в Telegram групата като правила, икономически календар и така нататък.